Бурята вече свърши. Това е най-тежкият ден в живота ми. Но историята продължава. Точно от това се страхува. Освободена е древна магьосница. Рапунцел. И Рапунцел е в голяма опасност. Хайде, ще се справиш. За да спаси кралството, тя трябва да вземе трудни решения. Приключенията на Рапунцел и Разбойника. Нови епизоди всеки делничен ден продължават в понеделник 11 декември от 17 часа по Disney Channel.